Здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа как да си сложите Худзуни на Minecraft 1.7.2 или в останалите версии. Пишете първо в Google Minecraft Худзуни 1.7.2 и след това натискате Minecraft 1.7.2 и 1.7.4 хакет, нещо си, Худзуни плюс Донва, чакайте да ви зареди. Така, ако искате гледате клипчето, ако искате не едно, натискате Download. Изчаквате и трябва да се покаже точно този сайт. Чакате, както винаги, топ да не се чака. Нали? Насите скипат. Това натискате Download отново. Ако ви се излезне нещо подобно, го затваряте. Трябва да ви излезне пак същия сайт. Ето този сайт пак трябва да ви излезе всъщност. Да. След това, нали, изчаквате отново и натискате хайде де! Много секунди. Да! И натискате скипат. Отново. И след това си избирате една от версиите. 1.86, 1.7.10, 1.7.2, 1.7.5, 1.6.4, 1.6.2 и натискате самата версия, която искате. Аз натискам 1.7.2, 1.7.5. След това пак трябва да излезе на този сайт. Пак чакате. И за малко. Добре. И ви излиза мега. Откъде трябва да свалите самия хак. Да. За малко ще спра. Не, няма да спирам. Да. И мегата трябва да ви зареди и да натиснете изтегляне или download, както ви е на вашия компютър. И след това, нали, на вашия компютър трябва да се изтегли, нали. И ще го спра докато се зареди. И здравейте отново. Ето, че се показва точно това, когато ви се зареди и натискате показания файл. Да. Натискате дания файл. Да. Тъкачка. И това го минимизирате, не го затваряте, минимизирате го. И пишете в старт менюто. Процент. АПП. Дата. Процент. Всичко е свързано, всичко е след. И единствената папка. И отваряте. И отваряте .Minecraft. След това искате versions. И слагате, нали, това го премествате малко. И слагате самата папка Худзуни най-отдолу. Така, след това си влизате в Minecraft. И сменяте версията на Худзуни. Трябва да се изтегли. И ако примерно не ви се вижда първото, това е за синглплеер, второто е за мултиплеер, акаунтите нямам идея за какво са. И това беше от мен. Дано да съм ви помогнал. И до скоро.